Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 2814 нови случая на заразени с коронавирус и 221 починали, отчита един информационен портал днес. Направените PCR тестове в цялата страна са 6825, което означава, че 41,2% от тях са положителни. Най-много новозаразени са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Русе. Излекуваните през последните 24 часа са 1971. В болница остават близо 6800 пациенти, 457 от тях в тежко състояние. Междувременно от днес трябва да заработи системата, която позволява на личните лекари да издават електронни направления за безплатни PCR тестове на своите пациенти. По оптимизацията и работеха 30 фирми, но стартът и се забави. До сега GP-тата имаха право да издават само хартиени направления след снемане на анамнезата на пациента. От днес ще могат да го правят и електронно при наличие на поне два симптома за COVID-19. Със заповед на здравния министър от полунощ до 31 януари се удължава временната забрана за влизане на територията на България от определени страни заради пандемията. Списъкът с държавите, както и изключенията, са налични на страницата на Единния информационен портал. От света трайните последствия от COVID-19 вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. В проучването, извършено от екип от университета в Оксфорд, са включени 10 пациенти, при които е използвана нова техника за наблюдение на белите дробове. Според експерти, възможността за откриване на дългосрочни последствия е от огромно значение за пациентите. А броят на заразените с COVID-19 в глобален мащаб вече е над 63 милиона души. В Испания ще бъде отворена първата пандемична болница. В Белгия отварят магазините като част от облекчаването на карантинните мерки. В Турция вечерен час през седмицата и пълна карантина през почивните дни. По този начин властта се опитва да ограничи разпространението на заразата. Поредният световен лидер с коронавирус е премиерът на Хърватия Андрей Пленкович. От СЗО приканиха хората да преосмислят плановете си за празниците. В празничния период всички искаме да бъдем с хората, които обичаме. Не си струва да излагаме на риск себе си и семейството и приятелите си. Трябва добре да преценим, чий живот е заложен на карта с решението ни да бъдем заедно. Пандемията от COVID-19 ще промени начина, по който празнуваме. Но това не означава, че не можем да празнуваме. Все още можем. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души в света живеят с болестта, като броят на новоинфектираните през 2019 е 1 милион и 900 хиляди души. В България са регистрирани близо 3500 лица с ХИВ-инфекция. От началото на тази година са открити нови 183 позитивни. 85% от тях са мъже, а 9 от 10 инфектирани се заразяват по сексуален път. Страната ни е с по-ниско разпространение на ХИВ в сравнение с останалите членки на Европейския съюз. През 2019 най-високи нива на инфекцията са регистрирани в Малта, Латвия и Естония, а най-ниски в Словакия и Словения. У нас пътищата са проходими при зимни условия, възстановено е движението по пътя Велико Търново-Търговище, както и през прохода на републиката. От АПИ напомнят на шофьорите да карат с подготвени за снега и минусовите температури автомобили. Бъдете внимателни на автомагистрала Тракия, където движението от 153 до 170 км се осъществява двупосочно в платното към Бургас заради ремонт. И още на автомагистрала Хемус, участъка между 362 и 375 км е сигнализиран с пътни знаци заради машинно разчистване. От пътната агенция предупреждават и за възможни частични забавяния и прекъсвания при продажбата на електронни винетки днес между 17 и 21 часа. Причината – планирани дейности по актуализацията на електронната система за събиране на пътни такси. На шофьорите се препоръчва внимателно да планират пътуванията си и да купят своевременно електронната си винетка или маршрутна карта. И на финала малко коледно настроение. Витрините в Ню-Йорк грейнаха в празнична окраса.
И там обаче пандемията остави своят отпечатък. Един от големите магазини в мегаполиса изписва благодарност към всички, които се борят с коронавируса на първа линия на 16 езика. Друг търговски център НЛ, съкратени от Бродуей служители, сценографи и специалисти по костюмите, за да аранжират декорациите. И за да е по-пълно усещането, в магазина се носи аромат на бор. Разбира се, присъствието на Дядо Коледа, джуджетата, елените и подаръците е неизменно. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за зимната обстановка в страната ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро, да. Зимата в нашата страна дойде само ден преди началото на месец декември. А заради силният вятър има снегонавявания, а пък заради ниските температури и заледявания в определени участъци, най-вече по планинските проходи, така че много трябва да имаме повишено внимание при шофиране. Подробно за температурите и за това какво време ни очаква днес, вижте сега в прогнозата.